Можеш ли да поливаш автоматично две различни зони без налягане? Rain Zero 2 е програматор, който се монтира на бидон или канелка и е подходящ за автоматично поливане на две зони без големи загуби на налягане. Захранва се с стандартни батерии. Настройката му е изключително лесна, нека да видим как става. Първо поставете две стандартни батерии 2А. Индикаторът за ниво на батерията започва да свети. Батерията е за смяна, когато забележите по-учестено примигване. Настройвате двете зони по-отделно. С бутона Halo Off настройвате честотата на поливката. За всяка зона има отделни бутони. С бутона How Long избирате продължителността на поливката. Първата поливка ще започне според избраната честота. Например, ако сме избрали поливане на всеки 12 часа, първата поливка ще започне 12 часа след настройката. Програмата ще се повтаря, докато не изключим програматора или не променим настройката. За зона 2 повторете процеса. Времето за поливане на отделните зони не трябва да се застъпва. С бутон в позиция Reset нулирате настройките за съответната зона, а с позиция Off изключвате поливането в същата зона. За да изключите програматора, поставете и 4 бутона в позиции Reset и Off.